навечерието на представянето на новите автомобили във Формула 1 и първите тестове на пистата Херес отново сме заедно с вашите въпроси. Те не са така многобройни. Очевидно всички очакват да видят новите коли, за да започнат коментарите около тях и интересните детайли, които ще разискваме. Но все пак има доста любопитни теми, по които бихме могли да говорим и в днешния ден. Започвам с въпросите на Спас Иванов, който ме пита дали ще може да промени идването на Рон Денис отново начело на екипа на Макларън, представянето на тима през новият сезон. Не бих казал, че промяната на самия връх в управлението на Макларън веднага ще се отрази върху представянето на автомобила в новия световен шампионат във Формула 1. Просто няма как това да се случи. Все пак, наистина ще е безкрайно любопитно да видим какво ще е представянето на Макларън през 2014 година във Формула 1, при положение, че бяха в толкова незавидна позиция през миналата година и започнаха много рано да работят по автомобила си за тази годишният световен шампионат. Със сигурност обаче идването отново на Рон Денис в ролята му на човек, който се занимава пряко и с отбора в Формула 1, ще промени доста неща в работата на екипа. Лично за мен начинът, по който работеше Мартин Уитмарш и начинът, по който той комуникираше с света около отбора на Макларън, бе много добър, много изискан, много добър бе Мартин Уитмарш в начина си на работа с нас, медиите, с хората в падока на Формула 1, но очевидно тя е такава среда, че вероятно подобно отношение не винаги води до очакваните резултати. При всички случаи не бих искал да подценявам работата, която вероятно отбора е свършил вече за изграждането на автомобила за 2014 година, но може би ще видим истинските сили отново на тима на Макларън през 2015 година, тогава, когато тези промени, които така или иначе ще настъпят в следващите месеци, ще бъдат завършени и ще дадат своите резултати с двигателите Honda. Идването на дясната ръка на Адриан Ньюи и Питър Продромо отново в Макларън като главен аеродинамик със сигурност ще даде резултати през 2015 година. Що се отнася до това, което Рон Денис вероятно непосредствено ще направи, е първо, на първо място, убеден съм, че ще мотивира отбора в много по-висока степен, отколкото това успяваше да направи Мартин Уитмарш. Още с обявяването на промените в Локинг, имам така много любопитна информация, цялото предприятие, целият екип на Макларън е бил изключително ентусиазиран. Буквално с възгласи са били посрещани думите на Рон Денис, когато той е надъхвал своите служители към постигането отново на добри резултати в Формула 1. Естествено, че ще има промени. Има доста неясноти относно бъдещето на част от топ техническия персонал в екипа, като например каква ще е ролята на сам Майкъл, ако тя изобщо бъде запазена, който бе спортен директор, самия Мартин Уитмарш, каква роля точно ще вземе и как ще продължи да бъде управляван тима от тук нататък, са много интересни въпроси. В чисто технически план, тъй като в крайна сметка, ако нещо не се получи достатъчно добре през миналия сезон във Формула 1, то това бе конструкцията на автомобила. Как точно ще бъдат разпределени ролите между Тим Гос и Мат Морис, който дойде от Заубер, е много любопитен въпрос, около който може да се говори, да се коментира. Начинът, по който ще работи тима както за 2014 година, така и за 2015 година. Мат Морис има изключително интересни и оригинални идеи, които дадоха чудесни резултати в екипа на Заубер. Очаква се, например, новият Макларън да е с малко по-тесни кутии за радиаторите спрямо останалите, защото при всички случаи кутиите за радиаторите в новите коли трябва да са малко по-големи. Но все пак Макларън би трябвало да е с малко по-различна, малко по-елегантна от гледна точка на естетика форма в новият световен шампионат. Ще има и някои промени в профилите
на предната част, които пак са дело на Мат Морис, но като цяло колата не е конструирана от него, защото той дойде в Макларен доста късно. Вероятно Мат Морис ще бъде насочен към конструирането на колата за 2015 година, а сега досегашният екип, който бе воден от Пади Лол преди той да отиде в Мерцедес, ще продължи работа по автомобил за 2014. Така че много фенове на отбора не са в така особена уфория относно бъдещето представяне на тима, тъй като смятат, че и самото идване на Рон Денис, и то толкова късно в хода на подготовката на един шампионат, говори за очакване, че може би представянето няма да е толкова добро, че колата не е на нивото, на което трябва да бъде за Макларен, но дали всичко това ще се окаже вярно, предстои да видим. Следващия въпрос, свързан с екипа на Макларен, също е много любопитен и е много така пряко във връзка с това, за което говорих досега. То е вярно ли е, че отборът е претърпял провал на краш-тестовете и това ще се отразили на представянето му? Да, вярно е, че първият краш-тест на тима през миналата седмица в Уокинг не премина добре, като всъщност проблем имаше с здравината на носа при този най-така класически краш-тест за Формула 1. Здравината на конуса пред кокпита не се оказа на нужното ниво. Днес обаче дойде информация от тима на Макларен, че всичко е наред, колата е преминала краш-тестовете и няма никакви проблеми за нейното участие в тестовете на Херес. Защото знаете, тестовете в момента са място, на което могат да участват само коли, които вече са преминали краш-тестовете. В миналото не бе така, тестовете си бяха тестове, колите преминаваха краш-тестове преди да отидат в първото състезание. Естествено, че има много повече логика, сигурността да е на ниво и по време на тестовете. По въпроса за издръжливостта на предната част на Макларен и за този провален краш-тест, се появиха информации за това, че за да бъде преминат краш-теста, са били използвани и допълнителни ламели, допълнително количество карбонови влакна, които са довели до промяна на теглото. Увеличили са теглото на предната част, което пък може би води до изменение на целия баланс на автомобила, а това със сигурност нямало да се отрази добре на представянето. Има такива прогнози. Дали това е факт, ще видим съвсем скоро, като обаче пак бих искал да апелирам да не бързаме и толкова много в оценките за това кой колко е бърз. Според моята информация до момента, особено в първия тест, който започва на Херес, практически няма да видим реалната скорост на нито един от автомобилите. Основно вниманието ще бъде концентрирано върху издръжливостта на новите системи за задвижване, начина им на охлаждане, като огромна част от промените, които ще бъдат правени, ще бъдат дублирани и на симулаторите на отборите. Примерно Гари Пафет ще работи успоредно с пилотите на Макларен, които ще са на Херес. Той ще стои в Уокинг и едни и същи елементи ще бъдат тествани на симулатора и на пистата. Много интересна програма предстои от тази гледна точка. Ще има части от тестовете, които вероятно ще ни дават някаква сравнителна ориентация за бързината на колите. Трябва да добавим и тази информация, че и гумите няма да бъдат 100% идентични с тези, които ще бъдат в състезанията, че ще бъде доста по-хладно, отколкото в Бахрейн, тъй че вероятно ориентация за скоростта ще търсим около тестовете в Бахрейн. Това, което също е много любопитно, пак свързано с екипа на Макларен, е, че отново, независимо от недобрата реализация на авангардните идеи от миналата година, в новия автомобил се очаква да има много интересни решения, като пример решение ще бъде различно от останалите. Задното окачване ще има промени в аеродинамиката, по същия начин и в Ферари се очаква, например, една напълно нова система на охлаждане, включително на въздуха от турбото, която да е с вода, с по-малки радиатори. Много-много очакване за различни технически решения, които биха могли да дадат предимство на един или друг тим, бихме могли да анализираме през следващите дни, макар и много далече от реалното темпо, което тези коли ще имат. За сега най-важно е всичко да работи, да има някаква хармония между системите и всичко да бъде както трябва.
Следващият въпрос е свързан с представянето пък на Ферари. Той е на Александър Ташев и гласи следното. Здравейте, господин Тенчев, искам да ви попитам според вас кой пилот е фаворит във Ферари през 2014 година? Дали Кими Райконен ще успее да победи Алонсо с равни коли и така нататък? Със сигурност една тема, която вълнува страшно много от вас. Как точно ще се развие вътрешния двубой в екипа на Ферари? Онова, което мога да кажа по този въпрос, е свързано с факта, че лично за мен ще бъде безкрайно любопитно и на първо място, вероятно, спора между тях ще се реши от начина, по който двамата ще се адаптират към напълно различните автомобили през 2014 година спрямо тези от последните няколко сезона. Каквото е било до момента, в много голяма степен не е напълно валидно към онова, което ни очаква през 2014 година. Според информацията, която имат пилотите от работата си в симулаторите с новите автомобили, до момента нивата на притискане, нивата на сцепление на новите коли спрямо тези от 2013 и предходните сезони са изключително различни. Тоест, един автомобил, който е преминавал с лекота в средноскоростните завои, там където има сериозно обдухване и колата се притиска към пистата, сега става нестабилен. И начина, по който пилотите ще се адаптират към тази напълно променена техника, ще определи техните резултати. При това трябва да отбележа и още един много важен компонент, че ще има много бурно развитие на автомобилите в хода на шампионата. Онова, което е в началото на шампионата, няма да бъде идентично като техника, като бързина, като нива на притискане с автомобил, който ще е в средата на първенството и след това в финалната фаза. Който от двамата състезатели в екипа на Ферари и всички останали успее най-добре да се адаптира към тези промени, ще получи в крайна сметка по-добър резултат, отколкото в началната част на първенството. Иначе, да, като място в отбора на Ферари, вероятно Алонсо започва с предимство, тъй като той бе по-дълго време в последните години в тима. Кими Райконен също беше част от Ферари, но преди няколко сезона една най-малка част от колата, с които той работи, вече не са около него. Колата като конструкция, вероятно в най-малка степен, няма как да бъде по друг начин, е направена с презумпция да бъде удобна според изискванията, които в крайна сметка Алонсо е дал през миналата година или е направил в симулатора заедно с Педро де ла Роса. Двамата работят в някаква хармония помежду си. Кими ще бъде в по-неизгодна позиция в началото на първенството. След това обаче, пак казвам, при тези толкова много промени, ако успее да се адаптира по-добре, няма индикации, според които няма да може да се справи и да постигне по-добър резултат в края на първенството. Каквото и да си говорим, двубоя между Фернандо Алонсо и Кими Райконен тази година ще бъде със сигурност една от най-любопитните теми. Независимо къде се намира Ферари в йерархията по бързина. А много специалисти, особено в последните няколко седмици, твърдят, че Ферари могат да получат предимство не толкова като чиста скорост, защото се смята, че вероятно двигателя на Мерцедес, но пак казвам, всичко тези неща са още не съвсем доказани от представянето на пистата или от достатъчно достоверни източници. Той няма как да бъде, защото никой не знае какво прави другия. Дори ти да знаеш собствените ти резултати и възможности, не знаеш къде са отишли твоите конкуренти. Ако така се смята все пак, че може би Мерцедес са постигнали малко по-високи нива на максимална мощност, със сигурност се твърди, че Ферари пък работят най-много и най-дълго време и са може би най-напред по отношение на издръжливостта. А както каза преди известно време, мисля, че веднага след нова година, шефа на Red Bull Кристиан Хорнер, няма да изненада, ако половината автомобили отпаднат в Австралия. Така че, ако Ферари има най-добрата издръжливост, макар и не с най-бързи автомобил, може да постигне добри резултати. Това са абсолютно така едни безкрайно любопитни, интересни теми, които със сигурност ще дискутираме през следващите
дни. Последния въпрос за днес е на Пламен Димитров, който ме пита, ще има ли 12-ти отбор във Формула 1 и кога ще дебютира той, как ще се казва, изобщо какво бъдеще има в тази посока. Онова, което мога да отговоря е, че вероятно ще има не само 12-ти, ами може би и 13-ти, 14-ти отбор във Формула 1. Въпросът е, кога това ще се случи? Да, ФИА вече обяви още една процедура по попълване на 12-та позиция в подреждането на отборите. Да, има кандидати. Колин Колес, Стефан Гранд При вече са сред кандидатите за заемане на тази позиция, но лично според мен, за да има реално истинско ново участие на тим в Формула 1, ще трябва да почакаме, докато най-после започне да се променя структурата на финансиране на спорта, начина по който се разпределят приходите в Формула 1 и изобщо започне онази промяна, за която все по-активно се говори. Сега, ясно е, че всичко това е свързано с управлението на спорта от Бърни Еклстън. На фона на новините, че започна още едно дело срещу него в Германия, че германски мюнхенски съдия в крайна сметка реши, че има достатъчно доказателства, достатъчно материали, за да започне още един процес срещу Бърни и естествено реакцията на CVC, които са истинския собственик, защото Бърни е управлява нещата, но капиталите се държат от CVC, че те ще променят малко начина, по който се взимат решения и се управлява спорта във Формула 1. На фона на тези информации очевидно е, че започват промени. Аз не бих казал, че в така обозримо бъдеще, особено от този сезон, нещо кой знае какво ще се промени, но няма как в малко по-далечна перспектива нещата да не започнат да се изменят. Защото очевидно е за много хора в Формула 1, аз мисля, че сме говорили за това и друг път, че начинът по който се разпределят приходите в спорта не е съвсем добър от гледна точка на използването на парите от по-малките отбори. За да ангажираме 13, 14, 15 отбор в формулата, те просто трябва да имат начин, по който да оцеляват и след това да се развиват, да достигнат нивото на отборите в средата на класирането. Тоест, трябва да почнат да се променят тези параметри, както и стои темата с ангажирането на пилотите. Имаше и такъв въпрос съвсем скоро, дали какво мисля по въпроса за ангажирането на платени пилоти от все повече отбори. Смятам, че действително и тази практика постепенно ще започне да се променя, защото не е нормално наистина във Формула 1, в най-елитния автомобилен спорт да попадат пилоти, които със сигурност имат достатъчно добри качества, но примерно в шампионатите, които предхождат Формула 1, заемат по-низките позиции в крайното класиране, но пък имат спонсори, докато шампионите не успяват. Трябва да се почне да се променя отново, да се връща тази структура за подбиране на млади пилоти към своите корени, към възможността, както бе в миналото, един млад пилот постигнал добри резултати, да бъде подпомогнат от спонсори, дори да е от държава, която не е съвсем атрактивна за всички от тях, но все пак да има шанс да получи възможност да кара в Формула 1, за да покаже себе си и да има някаква все пак по-справедлива в някаква степен схема за участие в спорта. В момента нещата не стоят точно по този начин. Последните ангажименти на пилоти потвърждават. Това ще има промени със сигурност в тази посока и предполагам, че не само ще се увеличи броя на екипите, броя на пилотите, които участват в Формула 1, но доста неща ще започнат да се променят и то в така съвсем обозримо бъдеще. Каквото и да си говорим, ще има едно за мен нормализиране на средата от гледна точка на финансирането на спорта и това ще доведе до повече отбори, повече спонсори, а вероятно намаляване на броя на пистите, които домакинстват състезанията. Ще се върнем към един по-такъв затворен календар с трасета, на които има публика, защото е безсмислено да се състезаваш някъде само заради телевизията.
С това се разделяме за днес. Благодаря ви за вниманието. Ще бъдем отново заедно през следващите дни. Аз ще имам възможност да бъда на пистата Хере. Ще се опитам да добавя към вашата информация, която вие така или иначе вече получавате в огромни количества, някои детайли през следващите дни. Затова ще очакваме вашите въпроси и всички сме безкрайно любопитни към онова, което ще видим като нови автомобили през следващите дни. Благодаря още веднъж за вниманието и до скоро!